Сивата икономика у нас е достигнала рекордно ниски нива за последните 7 години и за 2017 тя е 25,2%. Това е спад спрямо нерегламентираната стопанска дейност през 2016 година, която е била 28,29%. Информацията беше представена от Асоциацията на индустриалния капитал в България и Националния център икономика на светло. Тя се базира на статистически данни и анкетни проучвания. Не само се изсветлява българската икономика, но тя се изсветлява в все по-бързо, тъй като виждате, да кажем, в годините 2011, 2013, 2012, 2013 година нарастването на светлата част на българската икономика е с от порядъка на 1 пункт, 1 пункт и половина, докато сега през 16-та и 17-та година наблюдаваме приръст с около 3 пункта. Последните практики, продажби без фактура, без касов бон на стоки и услуги, плащане на част от възнаграждението или цялото възнаграждение извън счетоводно в плик. Най-много порочни практики има в секторите туризъм, строителство, селско стопанство, търговия и услуги. Сивата икономика е най-често срещана в по-малките предприятия, които дават и по-ниски заплати, категорични са експертите. Най-голямо влияние за ограничаване на нарушенията имат стабилното финансово състояние в България, мерките за подобряване на бизнес средата и ръстът на световната икономика. Положително въздействие ще окаже и влизането на страната ни в чакалнята на еврозоната до една година. Пътя, по който тръгваме, като цяло е много добра новина, защото показва едно по-голямо доверие на еврозоната към България и това е благоприятно за инвеститорите. Той ще изисква редица реформи, които в края на краищата ще се отразят благоприятно за изсветляването на българската икономика. Влизането на България в еврозоната няма да отслаби еврозоната, ще засили. И това ще се отрази благоприятно не само на българската икономика, а и на европейската, макар и в по-малка степен поради размера на българската икономика. Очакванията на експертите са икономиката да продължи да изсветлява и през следващите години и до 2022 година тя да бъде 87%.